Когато имате нужда от центриране, заземяване, да усетите отново връзката с себе си, направете тази йога практика без излишни очаквания, с пълното и ясно съзнание и посветеност за това, че ние сме тук сега, а в пълна безопасност. Пълно доверие към всичко, което протича в нас и извън нас. Като за начало седнете удобно в възможно най-лесната и удобна поза за вас и отпуснете ръцете върху коленете, така че да усещате контакта с тях, тяхната тежест, тяхната плътност. Усетете своето собствено тяло и неговата тежест върху земята. Усетете контакта си с нея. Мислено минете през цялото тяло и открийте има ли места, които в момента ви причиняват дискомфорт. Помислете за тях с обич, с нежност. С такава мисъл сякаш се грижите за болно дете. Вдишайте дълбоко до края. Опитайте се да запазите раменете неподвижни. Опитайте да дишате с всички страни на гръдния кош. Пълно 360 градусово дишане. Повторете няколко пъти. Приведете леко брадичката. Нека бъде отпусната, гърба изтеглен, прав. Направете още едно дълбоко вдишване. И останете за кратко съзерцание. Сега ще наведем главата, ще отпуснем брадичката надолу, ще оставим за малко да натежи. Дишаме спокойно, естествено. Усещаме разтягането в областта на шията отзад. И по същия начин пускаме глава назад, брадичка горе. Усещаме разтягането на шията отпред. Преместваме в страни, задържаме, отпускаме. И прехвърляме и на другата страна по същия начин. Със следващото вдишване изправяме глава, събираме ръце горе, вдишваме дълбоко, изтегляме се високи. С издишането опираме едната ръка на земята, а с другата се стремим да стигнем възможно най-далече. Дишаме съвсем естествено. Следващото вдишване ни изправя, а издишането ни обляга на другата страна. Отново се отпускаме, поглеждаме високо и издължаваме горната си страна. Връщаме се в средата с вдишване, а с издишането усукваме тялото назад, слагаме ръка на коляна и издърпваме високо гърба. Стараем се да сме повече високи, отколкото усукани. Гръдния кош да е отворен. Следващото вдишване ни изправя, а издишането ни усуква на другата страна по абсолютно същия начин. Високи, изтеглени,
уверени. Връщаме се с вдишване в средата, поемаме всичкото пространство над нас и връщаме ръцете, но само до височината на раменете. Тегляме ги в страни с разперени пръсти, така че все едно да ги отделим от ставичките и се стараем с върховете на пръстите да стигнем възможно най-далече. С вдишване разделяме още ръцете, поемаме въздух, с издишане се прегръщаме. Навеждаме глава и издишаме всичкия поет въздух. Продължаваме с тези движения, широко разделяме ръце назад, прегръщаме се, разменяме ръцете. Вдишваме увереност, издишаме съмнение. Ще върнем ръцете на коленете и ще останем за кратко, за да проверим какво се случва в тялото след тези наши първи движения. Има ли някъде промяна? Усещаме ли нещо различно? Усещаме ли нещо като трептене, студ, топлина, вълна, каквото и да е? Просто присъстваме. Сега ще преместим ръцете назад, ще извадим краката, ще ги оставим свити в коленете и ще ги спуснем вляво и вдясно. Толкова, колкото да ги подготвим за движение. При следващото премятане ще оставим коленете на една страна и изцяло ще променим позицията на тялото, като го подредим в масичка. Изнасяме в страни десния крак и започваме да движим гърба в котка крава. Когато погледът е напред, ще вдишваме, а ще издишаме, когато се стремим да съберем главата с корема. Вдишваме напред с доверие, издишаме съмнение. Оставаме в неутрална позиция. Вдишва лява ръка горе и я промушваме под дясна, като ще останем на земята. А дясната ръка ще я освободим и ще я преместим където е удобно. Може зад нас, може върху хълбука. Оставаме и дишаме нормално. Следващото вдишване връщаме дясна на място, а лява вдишва горе, опъваме отново гръдния кош и я пускаме на земята, като следващото вдишване ще бъде с приплъзване напред, като се стремим лявата мишница да стигне до земята. Това е намерение и да не се получи, но важно е да опитаме. Връщаме се в средата и правим всичко това и с другата страна. Левия крак го опъваме и започваме да движим тялото отново котка в крава, но този път ще вдишаме в котка с закръглен гръб, а ще издишаме с поглед горе. Вдишваме, събираме главата към корема, издишаме, отпускаме гърба и раменете. Успокояваме това движение, оставаме неутрални, вдишва дясна горе,
промушваме под лявата, така че да легнем, да останем в дълбоко усукване, да освободим лявата ръка, да я поставим някъде зад нас. Левия крак продължава да бъде опънат в страни, доколкото му е възможно. Дишането е съвсем нормално. Връщаме лява долу, дясна ще вдиша високо и веднага ще я плъзнем напред, така че да разтегнем и дясната мишница. Отпускаме главата долу и тежим върху дясната си страна. Връщаме се обратно в неутрална позиция и подготвяме тялото да премине в куче надолу. Пръстите на краката стъпват здраво, клепяме коленете и така изблъскваме ханша нагоре, че да се опъне гърба. Краката няма значение колко са свити, важното е да опънем гърба. Едва когато се почувстваме сигурни, започваме да разменяме, да свиваме до единия крак до другия. Когато сме готови, спираме с движението и оставаме с лек ханш, отпуснат корем, главата тежка и бутаме земята далече от нас. Дишаме спокойно и естествено. Сега ще пренесем тежестта напред към ръцете, ще присвием брадичка, ще вдишаме и ще спуснем ханша бавно надолу, докато главата не се изправи пред и нагоре. Пускаме коленете на земята за по-голям комфорт и връщаме обратно тялото в куче надолу. Можем да направим няколко такива вълни, в които напред вдишваме, назад издишаме. И винаги, когато имаме нужда, свиваме коленете, за да се върнем безопасно назад. Следващото връщане ще ни остави за кратко в куче надолу. След което внимателно правим стъпки напред с ръцете, така че да отидем към дъска. Държим ханша високо, корема активен, не допускаме никакво увисване. Ще обърнем дъската и в страни. Падат двете пети назад, оставаме с опор на дясна ръка, опъваме лява високо. Отново държим ханша висок и дясната ни страна активна. Стараем се да дишаме нормално. Връщаме внимателно към средата и обръщаме опората и на лява ръка. Краката са подредени един пред друг, здрави китки, здрави ръце, отворено тяло. Връщаме се в средата. Пускаме колене и се отпускаме за кратко с свити ръце, колене и брадичка на земята. Вдишваме и се отпускаме изцяло. Оставяме ръцете където са. Ще направим няколко повдигания към кобра. Напред гръдния кош, лакти плътно събрани. Вдишваме, с издишане се спускаме надолу. Правим още едно такова движение. И на следващото повдигане ще останем за кратко. Важно е да дишаме равномерно. Не е нужно да вдигаме тялото високо.
С издишане се спускаме обратно на земята и опъваме ръцете напред. Мобилизираме цялото тяло, повдигаме и ръцете, и краката във въздуха. Не прекъсваме равномерното дишане. Отпускаме. Преместваме ръцете в страни и правим същото. Стегнато дупе, ръце, крака във въздуха, активно, здраво, силно тяло, нормално дишане. Отпускаме. Преместваме ръцете и назад. Изпълняваме повдигането по същия начин. Отново отпускаме и сплитаме двете ръце зад гърба. Опитваме се да опънем лактите до края. Колене, докъдето е възможно. И отново повдигаме тялото във въздуха, като използваме пълния му капацитет. Отпускаме, преместваме ръцете отпред под брадичката, отпускаме челото върху тях и почиваме. Ще повдигнем главата следващо вдишване и с помощта на ръцете ще преместим цялото тяло назад към детска поза, за да го отпуснем и там. Коленете са леко разтворени, главата е на земята. Със следващото вдишване ще повдигнем тялото обратно в масичка и с широки движения ще го раздвижим отново в котка и крава. Напред вдишваме, назад спускаме почти до детска поза и издишаме. Със следващото вдишване прекъсваме движението на тази вълна, приготвяме тялото да се върне в куче надолу. Пръсти на краката, здрава опора, вдигаме ханша и издърпваме гърба. Ще останем за малко на 3 крака. Вдишва ляв горе, високо, издължаваме тялото в двете посоки. Скъваме коляно, минаваме леко напред и се опитваме с коляното да ударим челото. Вдишваме отново, крак високо горе и издишаме със същото движение. Отгоре избираме една точка между ръцете и със скок приземяваме левия крак между ръцете. Пускаме коляното на десния, взимаме въздух с поглед нагоре, оставаме за малко така и ще изпратим тялото назад, опъваме левия крак, отпускаме глава, закръгляме гръб и оставаме отпуснати по този начин. Ще върнем тежестта напред и десния крак ще стъпне на пръсти. Следващото движение оставя долу дясна ръка, а лява отива високо горе. Нагласяме тялото да е обърнато изцяло в страни. Дишаме спокойно. Ще сменим местата на ръцете. Дясна ръка отива горе, десен крак е на цяло стъпало и ние сме обърнати вече напред. Може да опитаме да спуснем дясна ръка зад гърба или да останем по-отворени, или да добавим и лява отдолу и да се опитаме да ги хванем.
Оставаме така за кратко със спокойно дишане. И със следващо вдишване нагласяме отново ръцете в същата права линия. Ляв долу, дясна нагоре. Може да протегнем далеч над глава, колкото ни позволява дясната ръка. И плавно да приземим и да върнем тялото назад с опънат ляв крак, глава тежка към коляно, гръб заоблен. Закрепяме силно ръцете за земята. Връщаме първо напред тежестта и след това внимателно протягаме левия крак високо горе, там откъдето е дошъл. Приземяваме. Нареждаме тялото отново в куче надолу. И е наред десния крак да вдиша високо горе и да направи събиране коляно към чело с силно издишане. Повтаряме. И готови, за да хвърлим между ръцете. Пускаме веднага левия крак долу, вместваме тялото и връщаме тежестта назад, за да отпуснем гърба и главата. Връщаме отново тежестта напред. Закрепваме стабилно ръцете, ляв крак на пръсти, протягаме горе дясна ръка, се опитваме да обърнем хубаво гръдния кош в усукването. Дишаме естествено. Сменяме мястото на ръцете. Левия крак стъпва здраво на цяло стъпало и протягаме горе. Лява ръка. Дишаме. Опитваме и от тази страна да прехвърлим ръцете отзад, лява зад гърба, дясна под крака. Оставаме отворени с заключени ръце отзад. Ще се върнем в протегнатите ръце в ъгъл. Отваряме и лява далече над глава. Дишаме. Ще върнем и двете ръце в здрава опора от двете страни на крака. Ще спуснем лявото коляно долу и ще върнем тежестта и ханша назад, за да отпуснем отново гърба и главата. Със следващото вдишване връщаме тежестта на тялото напред. Приготвяме да върнем и десния крак високо във въздуха. Дишваме, изхвърляме. Бавно приземяваме до левия. Оставаме за две вдишвания куче надолу и ще приземим в детска поза. Приземяваме тялото и оставаме и в детска поза за две дълбоки вдишвания и издишания.
Следващото вдишване ни изправя. Сядаме върху петите си, наместваме се удобно. Оставяме ръцете върху коленете да почувстваме отново тежестта им и оставаме за 2 вдишвания и издишания и тук. Със следващото вдишване ще пуснем ръцете назад и ще повдигнем ханша високо, да отворим гръдния кош и раменете нагоре. Оставаме тук за кратко. Връщаме ханша и внимателно изваждаме краката пред нас, за да направим и масичка нагоре. Дишаме спокойно, задържаме за кратко. Пускаме плавно ханша на земята. Опъваме крака напред. Вдишваме с ръце горе и с издишането отпускаме главата към коленете. Закръгляме гърба и правим най-дълбокото вдишване с най-бавното издишане, на което сме способни днес. Със следващото движение ще променим изцяло позицията си и ще преминем в клек с разтворени крака. Стъпваме на земята с двата крака стабилно, разделяме коленете с помощта на ръцете, допираме длани, даваме си достатъчно време да свикнем с новата поза и оставаме с дълъг гръб и спокоен ханш. Всяко вдишване ни издължава, всяко издишане си представяме, че пускаме коренчета през стъпалата. Заземяваме се. Оставаме така за 2 дълбоки вдишвания и издишания. Ще протегнем тялото още веднъж сега. Слагаме лява на земята, дясна високо горе. Дишаме. Ги разменяме. Дясна долу, лява горе. Дишаме спокойно. Ще изправим тялото в вертикална позиция. Пускаме и двете ръце долу бавно с ханша нагоре и след това прешлен по прешлен. Изтегляме тялото нагоре. Последно се изправя главата. Вдишваме високо с ръце над глава. Издишаме с ръце пред сърцето. Правим отново най-дълбокото вдишване и най-дългото издишане, на което сме способни днес. Ще разместим тялото си така, че да проверим баланса си в дърво. Десният крак застава върху левия, може и на земята, а ръцете с вдишване изтеглят тялото високо горе. В този момент ние ставаме живата връзка между въздуха и земята. С всяко вдишване се издължаваме, с всяко издишане залепваме плътно и пускаме коренчета през стъпалото на земята. Без да бързаме, насочваме коляното напред. След това изтегляме крака назад. Навеждаме се надолу и опитваме да запазим за кратко същата изтеглена позиция, както преди. Може да преместим ръце назад. Внимателно връщаме крака на земята. Ръцете вдишват и издишат пред сърцето. Оставаме така за 2 дълбоки вдишвания. Повтаряме същото и с другия крак.
Закрепяме го на произволна височина, стегляме ръце нагоре. Отново се превръщаме в живото топтящо сърце между небето и земята. Правим плътен контакт с нея чрез стъпалото. Дишаме, запазваме баланс и внимателно насочваме коляното напред, след това изтегляме крака назад и се навеждаме. Опитваме и да разделим ръцете за кратко. Спускаме двата крака, вдишваме отново високи, издишаме с длани пред гърди. Разделяме ръцете, оставяме дланите напред и оставаме тялото да почувства своето място, своята принадлежност в природата, в света около нас. Оставяме го да почувства своята същност, да усети центъра си. Дишаме спокойно и естествено. Ако сте на открито, може да излезете с боси стъпала на тревата, на голата земя и да останете така, дишайки. За възможно най-бавните си движения придвижете тялото и преместете отново в легнала по гръб позиция. Краката свободни почти до края на постелката. Ръцете също. Ще направим усуквания. Преместете ръцете над главата и нека десния крак да стъпне върху левия. След това нека коляното да натежи, прикрепете го така, че да ви е удобно и обърнете главата назад. Оставаме така, дишаме. Ще направим същото и на другата страна. Плавно връщаме крака и разменяме. Левия стъпва, натежава, главата се обръща назад. Дишаме спокойно и естествено. Ще върнем крака на земята и ще прегърнем и двете колене. Задържаме се кратко, дишаме, заземяваме гърба. Ще пуснем тази прегръдка и ще останем за релаксация. Краката остават разширени почти до края на постелката. Ръцете са напред с дланите нагоре. Отпускаме най-напред петите, стъпалата. Усещаме как те тежат, как гравитацията ги поема, как земята ги придърпва към себе си и ги разтваря. Пускаме това чувство да пропълзи нагоре към краката, обхваща коленете, бедрата, ханша.
Усещаме китките, тежки, масивни. Усещаме как земята ги придърпва към себе си. Усещаме тежестта си да пълзи нагоре към лактите, към раменете. И даваме и ръцете, и краката изцяло на земята и на земното притегляне. Усещаме свеж полъх по челото. Очите се отпускат, леко потъват надолу. Ъгълчетата на устата също се отпуска, челюстта. Дишането вече е по-леко, по-спокойно, по-равномерно. Оставаме и усещаме как нашето тяло е напълно свободно от всякакви ангажиращи стресови ситуации, преживявания, анализи, травми. Дишаме спокойно и естествено. Сега ще вдишаме дълбоко отново и ще раздвижим пръстите на ръцете, краката. Внимателно ще върнем енергията в тялото, ще я раздвижим в кръг китките и глезените. И в двете посоки не отваряме очи и не бързаме. Въртим, усещаме. Ще вдишаме с ръце далече над главата. Протегнете се така, че все едно току-що се събуждате от сън. Избутайте напред петите и оставете ръцете там, където са. Сгъваме колене и ги пускаме вляво и вдясно. Следващото движение ще остави коленете в една страна и ние изцяло ще се обърнем натам, в страни. Правим от ръката възглавница, ръката ляга на нея и оставаме в страни за кратко. Със следващото вдишване двете ръце ни помагат да се повдигнем и да седнем обратно в лесна поза или така както ни е удобно. Допираме длани, разтъркваме ги така, че да се загреят добре. Даваме тази топлина на цялото си тяло от върха на главата
с най-бавното темпо през лицето, гърдите, гръдния кош, корема, краката. Долепяме ги пред сърцето. Дишваме още веднъж дълбоко. Намасте! Благодаря ви, че споделихте тази практика с мен. За мен беше удоволствие.